Последния ден в Белгия Валя и Моро освобождават стаята от хотел Штайгенбергер, като под освобождават разбират нещо много повече от собствения багаж. А тук от тези уискитата, може ли да си вземем? Това вземи си ти. Взема по едно шише от тези. Чехли взех. Новите, старите естествено ги връщам. Защо ги връщаш старите чехли? Еми аз си взех едни нови. И ти ли да си взем? Еми, те са разработени вече. Добре, айде ще си ги взем. Трябва да вземем батериите на дистанционно. Майката. Моро. Нящо ми липсва, малко ми се види това. Малко, но от сърце. Тя си отбия 2-3 кружки. Кога съм та дирила на скъпа? Те направо ги фалираха мен. Айде, Моро. Нищо повече не дай да вземеш. Ай. Трябва да видим кой е толкова хотел, ако ходим случайно в Брюксел, да не стъпваме там. Какво я пита? Как и каза? Тя ми обясни, че тук трябва да изчакам метрото, влакът, някакъв влак, който отива до Централна гара. Метро-влак. Метрото е под земята, бе, Валя. Добре, де тогава влака, някакъв влак. Много сте нахални, бе, като лисни въшки сте нахални, събутате, бе. Майка. И за какво купих тия билети? Толкова пари дадох за билети. Можехме да минем транзит. Амстердам? Амстердам. Лънч? Не. Дринк? Какво искаш да пия нещо? Бира са. Бир? Дай нещо и за... Chicken or fish? Какво е там? Това давай. Какво е, брат? Не може да се разбереме с тебе. Туалетната е вътре идеална. Подредена. Абе, няма да кажеш, че си във влак. В ресторантите в България няма такива туалети. Валя, как можа да ми забравиш касетофона, бе, да в буклука? Има баланс в природата. Като вземеш батериите, кружката, пантовките и така нататък, губиш касетофончето. Ако не ги бяха откраднали обаче... Нямаше да забравят касетофончето. Или пак щяха да го забравят, но нямаше да имат и батерии, и кружка и такова. Да взимаме едва ли не имаме шампуани, не имаме химикали. Това е един вид шамар от Господ, но това ми е една обица. Това ще го помня сигурно докато съм жива. Какво е марихуана? Мисля, че е цигара. Да. В коя държава марихуаната е легална? Тук, в Амстердам. Наркотик. Коя е столицата на Холандия? Германия. Берлин. Тихо, дете и ба. Какъв е бил Ван Гог? Художник или мореплавател? Ван Гонг. Мореплавател. Има ли в Холандия български проститутки? Те български проститутки къде не? И в Китай сигурно има вече. Там пише тете, бе. Не сме за тете, бе. Това е тубристица. Sorry? Не, говоря на... Oh, I'm sorry. Мирково. Не бързай, ние сме тук 3 дена, тя да намериш. Here. Майката, колко колелета, те луди ли са, бе, да? Ти представяш ли се, ако всички се качат на колелета, че не може да се размине? Страна май с много цветя. И много различни лалет. Дай. Тук не се пуши. No. Тук. If you smoke 200 euros. Да. Lots of cigarettes. Много трудно се отиграва глоба с ръце. Ти не може ми кажеш да ще пуши и да нема пуша. Да се кажеш. Окей. Ма, супер ме кефи, че си го прави за себе си. Дреме му на шапката. Нали имах и ми дремни? Той ще му даде бакшишни, бе. Need some help with anything else? 5 евро. Не има срам. Бе, не му даде нищо. Колко да платим? You need some help with anything else, sir? Какво е това? Аз не разбирам. Да дай му там 4-5 евро. Thank you very much, sir. Appreciate it. Yes? Enjoy your stay in Amsterdam. Yes? You need some help, you come to us. Yes? Alright. Okay. Тук са всичко плащат и помести. Рибата е пресна. Паната е преди 3 години. Не е наплюван още от мухите, че тук е влажно и е студено. Това е нещо... Лиши му войници нещо. Сигурно, това сега какво са бута в мен? Старата карачка. Hello.
Please. A lot happening here. Вижте, писала си го Кажи на ми, ръката. След като тя задава правилно въпроса, Да, какво? очевидно ще получи дълъг и изчерпателен отговор. Какво ще се схване? What's happening? В Брюксел ми беше категорично ясно кой справя повече. Да. По-добре, не повече. При всички положения Валя. Сега, като че ли тя малко даде на заден, или поне надгради. Според мен, знаеш какво те обърква? Че Моро е тотално неадекватен, но го прави с такъв размах и с такова самочувствие, че изглежда на място. Категорично най-удобният начин за придвижване в Амстердам е колелото. Абе, тук нямат ни... Абе, Валя, ние сме в грешната кола, бе. Тук е алеята на колелеята, ма. Съветвам всеки един българин, който дойде тук, значи да гледа право знаците. Има ли нарисувано колело, братко, с чупена ръка си и с чупен крак. Глупака. Живеех с един бразилец в едно общежитие в Лондон и той много мирише, ама много не се къпеше. И аз много си го чаках, когато си го набивам, той беше по-здрав от мен и трябваше да го издевна малко. Тук ще има педио к***ката. Да. И той в метрото ме дръпна, защото пак пречех на, разбира се, като българин. И аз му нафрасках главата в едни реклами около 40 пъти, защото ме беше страх да спра да не би още насилие да не го върне. Where would you like to go? Where you want to go? Оник. Като Оник. Ане Харт. Ане Франк. Ане Франк. Ане Франк. Ане, как беше? Ане Хосу. Хосе. Близ. Бонжур. Близ. Бонжур. Бонсуар. Тя е глуха. How to get, а не. How to get. Ане Франк. Уя ми дахи, добър ден. Ти въобще поне една дума кажи, бе. Ама поне кажи, като видиш някой ми дах. Иначе се говориш турти. Кажи дах, добър ден. То народ всичко за Ане Франк ли е? Ми сигурно тук има нещо, я виж изложби. Златица, презервативи, кога продават, така се нереда хора. What is Daisy? What is Daisy? What is Daisy? About living in the house. And so now the house Има някакви закони да ни a long time ago. Хаус, бе. Тя се е крила тук. Yeah, and Frank Да, така. in the house. So in the house at the very top, Да не in изнасилат. the attic. къде да сложа тебе? Между тия двата май трябва да те сложа. 1, 2, 3, 4, между 4 и 5. Оха. А? Гълъб. Ти много странен гълъб е това. Не е гълъб. Това е бухъл ли Това е? не е бухъл. Това е като кос. Къде чука по дървет. Обаче не мога да ти фана краката, бе, майка. Не са гази много да не помисли някой, че си проститут. Да, чика, ялвечка. Да, чика. Палиш, дереш. Да не има косми по него, изчистваш хубаво вътрешностите. Пълниш го с ориз. Не. Копа едно трапче. Оставям го 2 часа и става да си майката. Ще му изпера една целувка. Айде един език да ти удари сега. Прасета, всичките буркани на мезета. Давай, имаш време! Давай, имаш време! Опа, леко са на бедица, така стъпи, опа! Давай, имаш време! 2 секунди! Мисията изражана, 2:20. Иван, Андрей, Ники, другия сезон на картицата 3 ще участвам и аз. А може би и аз, ако ни поканите. Да правим корем. Хасмукър, плиз. Чиния, откъде да вземем? Ама ние откъде да вземем? Аз. Ти си пияна в момента. Това е пъртладжан. Стига, това е като бебе, кога е повръщало. Това така се наям като куче, кога си улиже дете.
Защо е то народ? Народ защо? Хора защо? Празник днеска. Голям ден. Като на Нова година, как е в България. Ние така го правим в България. Събличаме се голи по бански и е така правим същото. България. Някакви човечета. Чакай да отцвета и аз. Така и аз, направа. Ще нарисувам един сега. Не. We might take it. Да я нарисуваш, не? Теб да те нарисувам. О, Yeah, that's it. аз какъв съм художник, сега виж как ще нарисувам. Това са ти очите. Ще те направя с едно око сега. Каква глава да ти тура, овче ли? Ама съм художник. Помислих, че сме на войнишко гости. Какво се смееш? То виж колко маси имаш и колко народ. 1868 година. 1868 година. А това сигурно е той. Тук. Валя. Да, това е художника. Бил е много такъв човек. Много грижен го има тук в снимката. Умислен нещо. Тук в снимката. Умислен нещо. Стресирана. То тогава е било и... Може би войни са се водила пак тук. 1887 крал Ричард е уния. Тук е било касапница. Ако Моро има предвид Ричард Лъвското сърце, или както би казал Димитър Пенев, Ричард I, той е починал около 7 века преди Ван Гог. Виж, че навсякъде пише неговото име. Легендата, той е бил пълен алкохолик и си реже едното ушо. Но е бил много ракат, по-нашински да се каже. Талантлив. Да. И никой му не е признавал произведенията и той се напива. Така малко Пие някаква течност, ракия, каква беше някаква ракия, да. Много силна ракия. И Да е пиян да не усеща болката, а може би си отрязал и ухото, защото не иска да чува как хората го критикуват, че е смисъл такъв, че е много бледен, че е алкохолик, че семейството му е бедно. Може би рисуването му е било нещо като утеха, сяда и маца там. Да, когато... По това време, но никой го не е оценил като велик художник. Валя, тази картина се казва майчина Тюморк. Тюморк. Круши, ябълки, грозде гледам. Това имало какво да рисува. Ако имало голи жени, тогава ще да нарисува и някаква гола жена. Винаги тяхното обяснение е продиктувано от техния живот. Защо рисува круши ябълки? Защото това е имало. Ако имало голи жени, ще да рисува голи жени. Да не е идиот да рисува круши ябълки. Ама е сигурно семейството. Нали? Фемили. Нарисува сланина. Аз как се прибера живот и здраве, ще видиш аз какви картини ще нарисувам. Какъв вид трева сега трябва да вземем? Тук ли? Да. Коя е по-слабата? White Widow. От хероин да мина на White Widow. Сега, вземете от нея. А после, ако се напуша хубаво, ще мога ли да правя секс? Да, много. Много. Medium Микс. strong. This is strong. Малката. Pure wheat. Малка, милен строк. Medium strong. Едно. Ти от къде си? Хърватска. Хърватска. Ние България. България. Разбирам. Разбираш. Той ли е производител? No. Бягащия бик. Той е бягащия бик. От това може ли да си взема семе? У България? Да, да става. Не е исто. Защо? Here is stronger. Строго е България. It's indoor. Ще му обесят. Много е. Исках да насада 2 декара, да има, да си играят децата. Okay, also, this cookies from marijuana. Не. Чай. Чай, но. Не, че е бременна на седмица. Може една цигара. Защо сега люти тук на мен? Като правиш ти люти, защо? Силно, люти ми. It's normal. Нормално. Карам в латите, това е някъде около 50-64 лева ще взема. Зарда! Ма врати ти ще покука, ей! Нормален начин, по който мъжът в семейството моли жена си да участва в карането на колело. Върти и ти ще
Идиот, мъртъв. Отрепа, идиот. Виж, това ми прилича като в глава. Това е специалитета на ресторанта, може. Ама какво е това? За ядене ли е? Дали не е марихуана, бе? Цигари ли са? No, it's for eats. А, за ядене? Yeah. Окей. Аз мисля, че ви глава. За ю онсън херет кюнен анбефелен икс вак тимперент фор дези спрекс. Ja, certainly. What we have. Thank you. Ще назнача при мен да работиш. Той му изках ракия, той ми донесе жълта лимона. Това е вино. Това е много силен. Какъв силен, ма? Толкова ма пробва тук, колко шишета трябва да нареди от това. Много шампанско, вино. Vino. Бутилка, голямо. A carafe, yes, a Бутилка, carafe of wine. вино. Would you like white or red wine? Лайт. Какво донесеш? Пуй. This white. Бяло, да. Бяло. Да, бяло. Това, това, така остави. Тук. Thank you. Okay, good. За вкъщи. Тук не знам, това е може би специалитета, че е известно. Какво беше името? Гастрет ли е? Валя е видимо раздразнена, защото много добре знае, че Моро няма да отиде на театър в Амстердам. Какво направи този човек вече? 2 часа и половина го не? Това иска, братко, да си на 3 мастики 4 и да без да жалиш. Да ръчкаш с бургията, като някой миньор, кога пробива скала. Шведска стомана. Трябва да чуш шведска стомана. Да маеш яко да майка ти, да не жалиш нищо. Къде си по джамовете, разкарвам се тук и там. Много скъпо бе, братче. Просто ще ме обидиш. Може ли на вересия? Няма как да стане, разбираш ли? Няма Подпиша как да стане. нещо. Парите искам да видя, давай парите да видя. Ще ти подпиша документ. Какъв документ ще подпиша? Автограф ще даде. Не е от толкова. Дай да видя, за кого говорим тук половин час, като нямаш пари? Виж сега, спор. Например си барманка, какво виж, ча го черпа той една рекия. Дошал от златици или една бир. Вместо кажеш, ча го почерпа едно това Моро. Вика, аре, за теб ще взема, вика, 50 евро. Ще правим, вика, пълна програма, но аз нямах толкова пари. Сега на това момиче, виж, младо момиче, тя увиснала като 60 годишна бабичка. Минус. Сега тук минава едно младо девойче, това е все едно, че е на струк правено. Моториме едно плюсче. По-са добри, отколкото в Белгия. По-спортен вид имат тук, с готини допенца. Това какво да ти кажа? Това е направо трепач. Тая е смъртта в отпуск, я пишем. Да, все едно, че влъки е срал на нейната мама. Чело! Та па бяга, та изглежда не обича циган. Чело! Изглежда не съм много прият тука, майка му. И те сигурно ма мислят, че съм излял от затвора ли? Майка. Ай, та, русата. Ах ти, ох ти. Ти знаеш как съм ти навид като градинарски маркуч. Грозните са бая. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 грозни и 6 хубави. Какво е това? Диеш ли катеричката отзади? Какво е това? Да ти дам освен дудука да надуеш. Скъде съм? Курва, човеко. Си лезе метрополия. Метрополия, курва, човеко. Къде е това? Чакай, ще ме нацапаш, ще умам един шамар. Епи, брат. Ничи не става. България е много хубаво. Нема такива пияници като теб, освен мене. Три да, ако знам кой, чакай. Дигни си гащите, ще те изнасили ня... Бау! That dress so scandalous, you know that a nigga can't handle it. See her shaking that thing like who you wish, with a look in the eyes so devilish. А на здраве и да ни е сладко, отпусти се малко.